В отоплителния сезон въздухът в цялата страна е осезаемо мръсен в населените места. Голям проблем, разбира се, е битовото отопление на твърдо гориво. Повечето решения, които са трайни и дългосрочни, изискват предвиждане на понякога немалки инвестиции от страна на хората или предвиждане на национални и местни програми, които могат да се заемат с този проблем и с намирането на по-ефективно отопление за хората. Това, което обаче можем да направим почти веднага, за да допринесем за намаляване на проблема, нещата, които струват малко или които не струват нищо, са в ръцете на всички хора, които използват твърдо гориво през зимата. Две са основните неща, които трябва да следим. Качеството на горивата и това как палим печките си. В следното видео ще ви покажем някои от основните правила за тези две неща. Използвайте само складирани на сухо дърва. За препоръчване дървата да са съхнали поне 2 сезона. Компромисно може да сте ги сушили едно лято, но в никакъв случай не горете дърва, които са сурова дървесина и които директно след отсичане и нарязване хвърляте в огъня. Това предизвиква най-голямо количество пушек. Противно на битуващото схващане, дървата при запалване на печка се подреждат от дебели към тънки. Най-отдолу подреждаме най-дебелите дърва. Над тях разполагаме средните по размер. И съвсем най-накрая поставяме тънките съчки, които трябва да осигурят старта на разпалването на печката. Тази подредба цели две неща. Първо, трябва да имате добре и напълно заредена печка, за да може само с едно зареждане тя да достигне максимална температура, когато я запалите, да не се налага да отваряте вратата няколко пъти, което в етапа на разпалване, когато все още има доста повече димни газове, най-вероятно ще отдели газ вътре в дома ви и вие ще трябва да го дишате. И разбира се, другото, което осигуряваме при тази подредба е, че огъня се разпалва от горната част на печката, на горивната камера, което позволява димните газове, които постепенно преминават от разпалващото се гориво отдолу, да изгарят през вече формирания огън. В малко парче хартия сложете някакъв отпадъчен восък, може да е от доизгоряла свещ или пчелен восък, ако имате. Разположете го в горната част на огъня, където ще се разпалва, точно под последните тънки съчки. И на финала малко спирт за горене, който ще ни осигури бързото и ефективно разгаряне на огъня. Затворете вратата на печката си и дайте клапата за кислород на максимум, така че притока на въздух вътре в печката ви да бъде максимален. Огънят започва да се разпалва отгоре надолу. Печката е напълно заредена, така че докато достигне своята максимална топлина и камерата е добре разгоряла се, няма да се налага повече да отварям тази врата. За добро и бързо разпалване на дървата е хубаво да ги оставяте вътре в помещението, където е печката, поне няколко часа преди да ги вкарате в огъня, за да приемат стайна температура, да не са съвсем премръзнали отвън, когато ги взимате под навеса, където ги складирате. Дори и при тези съвети виждате, че печката на твърдо гориво в момента на разпалване не може да се справи съвсем без дим. Следвайте съветите ни за разпалване на печка на твърдо гориво, за да може да си осигурите по-здравословен микроклимат вътре в жилището и по-здравословен въздух за дишане в населените места.
Моля ви, заедно да се опитаме да направим, да изкараме България от негативната статистика, от която е част през последните години, като една от страните с най-високи проблеми, свързани с здравето по отношение на замърсяване на въздуха. България е на челни места в Европа по преждевременна смъртност заради фини прахови частици. Основният приносител за тези фини прахови частици в градска среда е именно битовото горене. На второ място е транспорта и едва след това за нашата страна следва индустрията. А ако всички заедно се опитаме, можем да изкараме България от тази класация. Никога не горете пластмаси, гуми и ако можете, колкото се може по-скоро се откажете от използването на въглища в домакинството. В момента, в който може да си позволите, започнете да правите планове как да смените отоплението си на съвременна биомаса, пелети или дървесен чипс с някакъв модерен котел или да преминете към модерна термопомпа.